и ни напомнят, че не трябва да изпадам пак летарничи. Избрах си сам добра требули, се налага да се справя с това. Не изглежда яко, а? Върху съм казвам, тук да светлината и сянката, така да бъде видялата част, ставам страх. Имам доста работа, да направим хубава малко урок музика в България, оребо пата. Праши ме ли това при банята. Да обичам семейството си, да виждам отдалече люзи, да не се замисля да не е храна, ако от тебе ми хлюзи. Особено ако не е вкусен. Тук мисленето беше бинарно, няма гледай точно, черно и бяло. Хода на производата или ги пропуск, имаш верни пенси, приди ги роват. На съдата ли ги голи, най-ли ги огън. Някой тях всяк стопки не мога да божествени и чакаш колесата и не мога задавка. Няма как да отговоря. Егоистът всички хора съм, това не е природата, но искам да помогна на достойните, за да бъде общността по-добра. Борба, ако душата е кисия, провалния настигнал го факта месия. Искам само да не забравя как се балансира. Але! Да запазя баланса, но и да вървя напред. Да не крача на празно, да не гена тъмна лед. Да запазя баланса, да не изместя и лед. И да остана наказан в опалка роле. Да запазя баланса, но и да вървя напред. Да не крача на празно, да не гена тъмна лед. Да запазя баланса, да не изместя и лед. И да остана наказан в опалка роле. Благодаря ви, че сте приятели, Варна! Питаш ко си правим ли скандали? Бръмчо с Боби и Уитни Израи. Питаш ко си правим ли? Ми кво си искам? Питаш ко правим ли? Варна! Натискам народни момчета. Тараш багажи, не мога го намерят. Пусме вечно с грамажи. Изчезват. Пуф, пау, колко си години. Ела малката на колко си години. Натъпчели мара фулата. Ставам като каската. Кой ще кара колата? Ама не за хеш или лави глави. Стръпа се към той хеш, дето прави слави. Да не си лай за минери. Няма какво да ям, те те правят тайни вечери. Богатино, с поведение ефтино. Швъркат амфетино в пентлито. Скандали, тоя грам пали. Вандали в района пак спали. Леко, че ми е скъпа фанелата. Викни я ти да те пръсня газелата. Питаш ко ще правим ли скандали? Бръмчо с Боби и Уитни Израи. Питаш ко ще правим ли? Ми кво си искам? Питаш ко правим? Натискам. Питаш ко ще правим ли скандали? Бръмчо с Боби и Уитни Израи. Хора, които се забавляват тази вечер, Варна, моли да ме чуя! Натискам. Натискам. Натискаме ли, Варна? Един невероятен истински хип-хоп. Та песен, брате, на това темпо ще е велико. Баш ме драго, секцията съм нещо и ефект. МС-та си драйват обяда, като чуят за мен. Тежко underground, ми мухна не съвсем. Бих ги спокал без проблем, ма най-ливо съм джентълмен. Алоха, некой с нощи ме прибирал. По-добри симфонии от Ярен Бетовен е композирал. Вече всеки бил рапирал ми сори, момчета, ма нямам спомен. Право съм Геркулес. Получих SMS от КРС, че съм да беста днес. Със всеки стетно се си скачвам Еверест. Карам Венци, да се целува с молец в черен Мерцедес. Вода се на сет, предето запали, беше всеки трети реди. Дъждаме приятели, до България бил мъртъв рапари. Шот редактор, кино, блясък, тук виждам и организатори. Има ли хора, които се гебят и шигани сигурно, ако се геби не е това, което се случва в Варна? За нас е чест и удоволствие да обясняваме едно от най-забавните експириенси, на които се случва от това лято. Благодарим, че мога да бъдем пред вас тази вечер, че може сме част от цялото нещо. Ева на нашите приятели, които са виновници за това. Моля ли да ги подкрепиме и шигани сигурно за нашите хора. Без които това нямаше да е възможно. А припева на това парче звучи така. Хип-хоп е мой, я да си лягаш, каза достатъчно, спри да се излагаш, към ти underground е мой. Я да бягаш, нямаш ли приятели, да ти кажа. Хип-хоп ли мой, я да си лягаш, каза достатъчно, спри да се излагаш, към ти underground е мой. Я да бягаш.
какво ни е морето? Капитане, капитане, къде ти е кашето? Някъде в зоната спи в мазето. Капитане, капитане, какво ти е морето? Като рапа брат, опасно за детето. Капитане, капитане, къде ти е кашето? някъде в Аспарухово. В мазето. Какво ще направиш, ако 20 човека те гонат? Какво ще направиш, ако знаеш, че ще те борят? Какво ще направиш, ако 20 човека те гонат и знаеш, че ще те борят? Какво ще направиш, какво ще направиш, какво ще направиш? Капитане, капитане, терена ми голяме, лошото връща твое бане. Чуйте, като трябва ти не мога ме фане. Чухме от Борово, че си пееш хората хора, но лолото не прави лайфове парове. В районата търси шпиони, цел живот ще помним, какво да говорим за сектните бомби и филари. Това е вашия нов клип. Забъркахме кашата, съпам от чашата, дърпам от качата, щерки на куки, чукам юнашката, секта го казва. Давам ти го както баща съвет на син. Слушай, синко, взимаш ли авет? Ако не дига, не е черта, ако не сваля, не е трева, ако е свиня, не пето, майко, баща ми беше и ще се го теснува. Какво ти е морето? Зелено като джойта, с който ме заключиха в трето. Капитане, капитане, къде ти е кашето? Някъде в зоната, спи в мазето. Капитане, капитане, какво ти е морето? като рапа брат, опасно за детето. Капитане, капитане, Къде ти е кашето? някъде в зоната, скрито в мазето. Капитане, капитане, Какво ти е морето? като рапа брат, опасно за детето. Капитане, капитане, Къде ти е кашето? някъде във Варна брат, скрито в мазето. Капитане, капитане. Как се преба? Ladies and gentlemen, кане го най-официално да изпееме тази песен. Не знам дали я знаете, няма значение. Не ви чуем за филица, на Top Stoppers. Нас не ни е страх, цялата ни музика да е в прах. Дишай, ако не, пусни я в прах за прах. Ма как така в прах за пране, бе? Във вашите песни няма никакъв смисъл, бе! Лоши фил, we about to kill some motherfuckers. Така стоят Говорите нещата. много, надухте ми главата. А това парче ще ти припомни, че Това, на което се кефиме, няма го никъде днес. днес Много обичаме рапърите, то ни пречат да гледаме към небето. Имате много сериозен проблем, гледате само във вашето гето. На мене ми се ходи на опера, балет, кино и театър. Но минали покрай вас. Мини францела, мини паела. Набита на сила, на вино, на пиво се и се навела. Мирише ми на хърнела, да разова порно за къснела. Той да тебе ме се водове, вираше не. И пак се навела. Нас не ни е страх, цялата ни музика да е в прах. Диша, ако не какво, Пусни я в прах за пране. нас не ни е страх, цялата ни музика да е в прах. Диша, ако не, Check it out, check it out, check it out. пусни я в прах за пране. Пак се напих, пак се напих, пак се напих и ми е много добре. Пак се напих и не виждам кой ще ме спре. Не, няма невъзможни мисии, а трябва ли те бих, значи е лоша да си от ти си. Здравейте, фамили, ги правите камите, ти не си платил. Ей! Караме да сука, няма как да духа, и аз съм се напил. Ей! Давай, ван, Повече не мога да живея на сън, само си говорим от време, отвори това, че няма го видяния звън. Вас не ни е страх, цялата ни музика да е в прах. Дишай, ако не какво, пусни я в прах за пране. Нас не ни е страх, цялата ни музика да е в прах. Дишай, ако не какво, пусни я в прах за пране. Има ли бас? Да видим. Готови ли сме, Варна? Има ли лудница днеска? Underground shit!
Bass, bass. Yeah. DJ. Okay. Hey. What? Hey. Anybody voleva fare nostre di post? Check it out. Criminal. Stop musicale minimo, zicco, picco, semina, forma, shake te. Pentru că tu te dico di anno, come per essere break, ma pentru trampo, come per essere bravi. Watch MC, numero no. Ti ne sa che si prestavi. Proto, rapirate mondo, bisexual. Coco, piatti come le lische, così come sotto per carabè giorno. Vale, tu Buda, verso il tuo stop, tu vas Buda, i te strano, se che tu li sto. Čuo sam se kad su ostaš ti stoti. Želi da ne se brza, samo brzo no brza. Ne jer se tvo brzo, znamo di se mnogo. Čovjek mene mostove, praj se na moć uvek po dve. Supporta me, mortava dve i kala. Rata je. Dopo na počatku, da draga veseli, kad toliko vječan. Stavki da je robre, treba će na strpu, kad pare si gara, putu. Kraj mi na kurava desi, čak ti kupio odrasu, praćili tu tamo. Parti daj, mapu daj, ne sam ti gore proto. Suga tu asistente. Vetri, kumovi inteligentni, dvojke, kvali pravi podobri, da će ovi ste. Tudo se passare proprio in ti, cavolo ciao. Ragazzi, io doppio, da si gara, non posso fare contra, tu vuole la trama, dopo te la basta. Alle peccaziati e campa. Non ti ricordo se non vado di copiare, poi mi detto che non vado acum ia un po' di vino, so începe ne capălă Monty. Wash MC, behind the motherfucking wheels. Sinci că se gore, vor nimeni unul nicio. Yes, baby. Rosicki Blumenii, țeau za vas. Ще го тестваме ли още един път? Добре? Bass! Dope shit! You know what I'm saying? Check it out! Вести! Добри или лоши за тебе са неизвестни. Телесни повреди на нас са пита без да ти се седи. Мени, до мени, чакай, трябваше за кетото да пея за това, че нямам топ пари и как живея да ме фанете за дедо, вие удобно ли е? И в големите война преди аз да цопна вие. Телевизори, цакаме на Wii, вашите момичета са много по-добри. Ще те похарча джърки, млъкни, вънси, от играта ми независимо къв си. Есенции, плесни, фенти, чаши се вливат менти, няма да го бъде май, ще го бъде юни. Във Варна са най-маймуни. Всички ръце горе Варна! Благодаря ви хора, благодаря ви, че сте тук, че поддържате културата.